Те си... А, тук ли сте, бе, хайвази? Тъкмо съм се зачел в една статия и ще ви помоля да ми обясните какво имате изнав предвид в нея. Ще обещетяват бившия областен управител на Пловдив, Георги Петър Нечев. Е, хуле, на Петър фамилията му е Нечев, разбрахме. А на Георги? И кой от двамата е областният управител? Георги или Петър Нечев? Това е един човек, а Петър Нечев му е фамилията. Все едно културовед Сотир Гъмов. Примерът е неудачен и много се дразня, когато ме наричат Сотир. Питай глупавия си въпрос. Важно ли е хората да се интересуват от политика? Не знам. Не знам за хората. Аз лично се интересувам само от философски неща. Ето, например, ако крадена любов е половин живот, какво тогава е детския паралич? И ако човек болен от детски паралич краде любов, замина цял един живот. И така, а сега по твой въпрос. Според мен е хубаво всички да се интересуват от политика. Най-малкото, ако не се интересуват от политика, няма кой да кани социолози в предаванията. Ами така ли? Хубаво е да се появяват от време на време и гадни, дебели, разплути същества. Не може всички да водим времето. Освен това, политиката и проституцията, доказано е, че са най-обществено полезните явления. Я си представите, ако нямаше проститутки, мостът на Сливен щеше да е само мост и ще зачестят изнасилванията. И не само на моста. И под моста, че и в маршрутките не може ги спря. А сега си представи, хората, ако не се интересуват от политика, по кого ще псуват чичките вечер, докато гледат телевизия? По Алекси Сокачев. По Алекси Сокачев, ясно. Ама него вторник и сряда и вечерта. А през останалото време кого ще псуваш? По Али Реза Текин? Не става, защото вероятността да е п***ас е твърде голяма. П***ас на п***ас не се обижда. Както и п***ас обоко не вади. Псувните ще намалеят, хората няма да има къде да си изливат отрицателната енергия и най-много ще го отнесат децата и мормоните, които звънят на вратата. Бяла риза в електромер. Бяла риза в електромер. И там един мормон се пази с чердже. Така ли? Мнението ми е, че хубаво хората да се интересуват от политика, защото политиката е отдушник за хорската агресия. Чакайте аз да ви питам една работа сега. Защо синът на Тони Стораро се казва Фикрет Фикрет, а не се казва Фикрет Стораро? Ами така ли? Той да не е от друга майка, защото баща му си му си е. Как чеш го сбъркаш, краден на любов е половин живот.